Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Весела Кънчева, Балкан Фолк започна и днес сме готови да ви зарадваме с много и прекрасни фолклорни предложения. Истинска наслада ви обещаваме в следващите минути от музика, песни и танци. Ще ви заредим с положително настроение. Надявам се, търсите точно това по време на срещата си с нас. Ще повдигнем още повече българския ни дух. А какво по-хубаво от това? Нека да видим кои са изпълнителите и с какво ще се представят тези, които сме избрали, разбира се, за днешната ни среща. Днес Балкан Фолк ще започне с песента «Слънце зайде» в изпълнение на Спаска Борисова, соло-изпълнителка от село Ресилово. След нея очаквайте «Тефтено дойди на уро», песен от репертуара на групата за народно пеене към клуб на пенсионера село Расилово, община Сапарева баня. Днес в Балкан Фолк ще отделим време и за Джиновско – танцово изпълнение на ансамбъл България град Сливница. За този брой на Балкан Фолк плануваме и време за танца Калушари на комичната опера за деца град Букурещ, Румъния. Днес ще имаме специална среща и с професор Николай Кравцов от Държавния университет за култура и изкуство в Санкт-Петербург. Аве Мария! Свири Дуо Димитрови от Средно-общо образователно училище Емилиан Станев, град Велико Търново. Съвсем на края на предаването ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец март». Видяхте какво сме подбрали за днешната ви среща. Сега да съсредоточим вниманието си върху първите изпълнители, които взеха участие на сцената на 11-то издание на Черноморския събор «Еврофолк». Великолепно представяне на сцената на 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Представете ни този състав, тази формация. Тази формация от 7-8 месеца
Решихме да направим началото мъжка група, но понеже трудно се събират мъже, включихме и Спаска с нас да пее. И пеем изключително шопски песни, вие видяхте. Ходиме, харесват ни хората, дават ни надежда, тренираме вкъщи си, правим репетиции в нас. Спаска, от кога се занимавате с фолклор? Значи от много малка. От много малка. Била съм по хорове, била съм по групи с бабите и така. Просто много малка. С какво ви спечели фолклорната песен, че избрахте точно нея? Това е песен, която ти дава всичко. И когато си весел, и когато си тъжен, чуеш ли я тая песен, просто всичко ми дава. Освен хубави песни, показвате и хубав костюм. Да, това е автентичен костюм от баба ми. Тя е била с него, специално с саята. Даже е била булка с него, това е казмирена сая. Стилката малко е по-съвременена, но всичко друго е. Ризата лично от нея е правена, тук пояса и така. Как се съхранява такава ценност? Еми, съхранява се с желание. Благодаря ви, че се явихте на тази сцена. Зарадвахте всички ни. Специални комплименти от журито за представянето и до нови срещи! Припеда дойда, нема си, нова кошуля, не можа. Припеда дойда, нема си, нова кошуля. Сега ще ви представя и ансамбъл България. Сигурна съм, че като ги гледате, ще изпитате истинска гордост. Те представят читалище Съзнание в Сливница. С тях работят Ивайло Георгиев и Илияна Петрова.
следващите минути ще ви представим носителите на голямата награда от 6-я европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Това са представителите на комичната опера за деца от Букурещ, Румъния. В следващите минути ще видите танци, с които изпълнителите спечелиха както журито, така и публиката.
спечелихте златен медал и златен орфей. Щастливи ли сте? Комичната опера за деца е държавна организация в Букурещ към общината. Имаме 200 представления на година, 60 заглавия в нашия основен репертуар и над 600 деца, които участват в нашите представления. Приятно е. Имаме класически балет, имаме етнотанци, като този, който показахме тук. Имаме мюзикали и песни. Младежите са отлични артисти. Те са необикновени, работят много упорито. За нас България е страната на нашите духовни приятели. Миналата година бяхме добре дошли тук и сега сме приети по абсолютно същия начин. Благодарим ви много. Сериозна е организацията. Освен това, тук имаше от античната музика и автентичния фолклор до етно и естрадната музика. Имаше по нещо за всеки вкус. След представянето на състава от Букурещ, сега следва една много интересна среща. Тя е с професор Николай Кравцов. Той е световно известен с това, че е изобретил нова акордионна техника, нова клавиатура, чрез която свирането на този инструмент се усъвършенства още повече и се постигат наистина невероятни резултати. Господин Кравцов е декан на факултета за народни инструменти към Университета за култура и изкуство в Санкт-Петербург, Русия. През 2013 и 2014 година той беше председател на журиращата комисия на световния шампионат по фолклор World Folk, който се провежда в България. Искам да кажа, че получавам огромно удоволствие като професионалист, когато се намирам тук на този прекрасен фестивал, където самият аз виждам много нови неща. Виждам, че участниците преосмислят своето минало, настояще и бъдеще чрез фолклора. Мисля, че фолклорът е като родния дом. Както ако има семейство, има и дом, така и ако има фолклор, има държава, има и народ. Асоциация, която възглавляет Калаян Николов, он решает. Асоциацията, която оглавява Калоян Николов, решава важни въпроси. Въпроса за консолидацията на хората, които се занимават с това духовно изкуство. Също така дава мощен импулс на държавната работа. Вашата слабост са акордионите. Какви са по-големите постижения, които имате с този инструмент? Акордион сегодня развивается во всем мире очень сильно, особено после создания. Акордеонът става все по-популярен в целия свят след създаването на мощната структура в камерната музика и появата на тангото на Пиацола и на други композитори, където се разкрива не само танцовалното начало, но и поетичното. Това даде голям импулс в използването на акордеона и всички инструменти започнаха вече по-лесно да се съчетават с акордеона и обратно. Акордеонът с удоволствие приема другите инструменти. И затова тази култура се развива сега. Може да се каже, че тези хроматични инструменти, акордеоните, които се делят на такива с роялни и бутонни клавиатури, отговарят на всички изисквания на съвременното изкуство. Те могат да боравят с богата палитра от изразни средства. В Санкт-Петербурге очень сильная акордеонная баянная школа, потому что два вуза работают. В Санкт-Петербург имаме много добра акордеонна школа, защото два вуза работят в това направление. Консерваторията Римски Корсаков и Университетът за култура и изкуство. Университетът за култура и изкуство работи както работят консерваториите в Европа и Русия, по определен стандарт. Имаме бакалавърска степен, магистратура, стажанство и докторантура. Каним и млади българи да учат при нас. Нашият университет дава добра подготовка. Скоро той навърши 100 години. Намира се в самото сърце на Петербург, на брега на Слънчевата Нева.
Университетът наистина се нуждае от това да се правят нововъведения в информационните технологии и нашият университет с това се занимава. А в сферата на акордеона също направихме едно нововъведение. Ние открихме, че в образованието ни има двоен стандарт. Според нашите наблюдения, навсякъде по света има такъв проблем. При акордеона това е свързано с структурата на клавиатурите. Роялната клавиатура няма възможност да обхване оригиналния репертуар на акордеоните с бутонна клавиатура. В Русия бутонните акордеони се наричат баяни. Те имат по-компактна клавиатура, затова и репертуарът им е по-сложен и по-различен. И роялната клавиатура не може да го възпроизведе. По отношение на виртуозността, роялната клавиатура не отстъпва на бутонната. Ето, например, българските акордеонисти свирят народна музика на роялни клавиатури и това не им пречи да изсвирят тази музика виртуозно. Но когато музиката е по-своеобразна, вече става по-сложно. Затова аз модернизирах роялната клавиатура и днес нашите акордеонисти могат да участват в конкурси наравно с баянистите. Защото могат вече да изсвирят и техния репертуар. Тук вече всичко зависи от таланта и подготовката. По този начин ние отнехме комплекса за малоценност при изпълнителите и двойния стандарт, което е най-важното. Защото ако един човек е специализирал по стандартите в Русия на акордеон с роялна клавиатура, той би бил по-малко подготвен от специализирали я на акордеон с бутони. Репертуарът на втория е по-сложен, следователно и рейтингът на репертуара му е по-висок. Затова сме ликвидирали това явление и се развиваме в тази насока. Тези идеи се развиват също и в Латвия и други консерватории в Русия. Надявам се, че и в България също ще можем да запознаем хората и колегите с нашите научни разработки. И ако им харесват, много ще се радваме.
фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Е, приятели, след тази наистина вълнуваща среща, сега е време да се върнем към българския фолклор, за да си припомним за последен път този месец песните, които участват в класацията ни песен на месец март. Слънчо глед се смеше, слънчо.
Не остана много време. Побързайте да гласувате за изпълнението, което ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант е по добрия стар начин, чрез писмо по пощата. Очакваме вашият вот на адрес град Велико Търново. Пощенският код на старата столица е 5004. Пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Ваш ред е, гласувайте. Аз ще ви очаквам пред малкия екран следващата седмица по същото време. Но тогава слънце, усмивки и се радвайте на пролетта и на българския фолклор.